В секция клиенти виждате всички лица, свързани с конкретния апартамент. Когато създадете нов апартамент и добавите собственик, системата автоматично създава клиент с уникален абонатен номер. В един апартамент може да имате повече от един клиент, например собственик и наемател. Така всеки клиент може да има свой абонатен номер и да бъде таксуван по различни тарифи. При създаване на нов клиент избирате неговия тип – собственик, втори собственик, наемател или предишен клиент. Попълвате необходимата информация и избирате дали към него да се издават фактури. При създаване на нов клиент от типа собственик, това автоматично архивира настоящия собственик и го заменя с новия. Ако заменяте стар клиент с нов, може автоматично да копирате клиентския номер и да прехвърлите всички свързани такси към новия клиент. Тази функционалност ви дава гъвкавост да управлявате различните плащания в един имот, без значение дали е собственост или под наем.